Здравейте, казвам се Иван Андонов, приятно ми е. Радвам се много, че сме се събрали толкова много прекрасни същества и днес да споделим една радост, един прекрасен слънчев хубав ден. Аз ще ви говоря за живота в природата. Само, че не много на село, а така малко в дивата природа. За своя опит, който имам от около малко повече от 3 години. Да, преди 3 години съвсем спонтанно реших да, може би не беше съвсем спонтанно. Тази идея е в мен от много, много от ранно детство, така да се каже. Винаги съм си представил, че някой ден ще живея в природата, в някаква горичка и така нататък. И те, представите се материализират сякаш, когато са подкрепени с едни чувства. И така съвсем спонтанно преди 3 години си взех една каравана. Изрисувах си я вътре. Аз обичам всяко нещо, което го взема, сякаш да го сътвориш. Въобще да е нещо уникално, за да го чувстваш наистина, да се чувстваш добре вътре. И така, първо я откарах на едно място, което беше на около 1200-1300 метра над морска височина, високо в Рио. В една хубава, гъста, борова гора. Имаше не само борови, имаше и дъбове, и брезички. Много красиво беше, наистина. И там поживях около 6 месеца. Казваха ми, че по принцип човек не си открива първият път мястото, нали? И аз не вярвах. В началото казах, как така? Смисъл, то навсякъде е прекрасно, живота е толкова ти рая вътре от нас. Ние можем да го сътворим и отвън навсякъде. Хората, които ми го казаха, се оказаха, в смисъл, прави наистина, защото мястото беше наистина много хубаво, въздухът много чист, имаше река, аз непрекъснато творях толкова много неща, бях сътворил там, но осъзнах един ден, че на мен ми липсва слънцето, понеже когато си в една гъста гора, слънцето то е винаги там, но долу е сянка. И ти винаги можеш да отидеш, разбира се, на слънце, но отнемаше примерно доста време така да се покачиш някъде на някоя по-гола поляна, за да се порадваш на това слънчице. Пък отделно осъзнах и, че идеята ми е да произвеждам сам продукцията, с която ще се храня, и затова ми трябваше и така малко полянки, не само гора. Защото в гората малко трудно могат да растат зеленчуци или плодове, когато няма слънце. И после се появиха приятелчите, които ми казаха, абе ти малко като Анастасия, това мова. Аз не бях чел за Анастасия. И прочетох книгите на Владимир Мерге за Анастасия. Така доста сродни ги усетих. Това, което казва Анастасия, това, което Мерге е прекрасно, но него го пропусках просто. Преди това не съм чел много книги, аз съм от по... Така, може би 25 години от живота си не бях прочел нито една книга допреди няколко години, но аз непрекъснато чета от природата. За мен е супер. Всички тези книги са навсякъде всъщност. И обичам да чета хората. За мен всеки човек е една книга. И затова бях наблегнал от цял живот просто да се запознавам с колкото се може повече хора, да изживявам повече неща, да поемам повече рискове. Защото всеко едно нещо ме изпълваше с... е книга, и то жива книга, понеже ти го изживяваш това нещо, виждаш го и го прилагаш. И след това, когато имаш тази книга в себе си и я разкажеш на някой, той буквално влиза в нея и я изживява чрез теб. И се радвам, нали, че толкова години не съм прочел нито една книга, защото повечето хора около мен, те цял живот четат, така да се каже, супер много четат, след това има толкова много информация, а виждаш, че някак си щастието го няма в тях, не са изживяли почти нищо от това, което са прочели, може би съвсем малка част. Като ти си живял, те са чели книги. Да, което също е много прекрасно, нали? Но много е красиво, когато изживееш всичко и след това прочетеш някоя книга и ти вече виждаш каква част от тази книга е твоята истина, каква част, защото ти си ги, нали, ти си ги приложи тези неща. И също се получи и при книгите с Анастасия. Аз вече имах един опит и усещах това, коя част от тях е истина, нали? То
Кое от писателя и кое от Анастасия? Точно така, кое от писателя, кое от Анастасия и така нататък. След това ми дойде нещо спонтанно в мене, каза ми да, и тръгвай, хващай Родопите за известно време. И започнах да обикалям Родопите, това е преди 3 години, докато още живеех в тази висока гора. И там ми дойде това осъзнаване, че това не е моето място, че ми трябва друго място. След това знаците, разбира се, бяха също много, въпреки че бях в някаква гора, където около мене почти нямаше хора. От някъде се намираха такива същества, които си взимаха много неща. И така да се каже, да, бяхме обирали няколко пъти. И четейки тези знаци, си казах, чудесно, много хубаво, радвам се, това не е мястото, отивам да се търся друго място. И започнах да обикалям и открих едно прекрасно хълмче, което има супер много слънце. Аз тогава имах изисквания, нали? Задължително трябваше да има МТЛ сигнал, защото флашката на интернет беше на МТЛ, защото е много трудно се сбугуваш с интернета толкова бързо. И търсех сигнал на МТЛ, което това беше изискването, колкото и глупаво да е. И гора, и слънце. Сега трябваше да има М гора, М слънце, което да, и вода, разбира се. И много други неща, и то мястото си ме откри наистина. И вау, и то мястото е някакво, а първо беше цялото някакво хълмче, което е обградено в гори, но отгоре всъщност върху хълмчето по цял ден пече слънце. Той по цяла нощ там пече слънце, но това е друга тема. И прекрасно място, наистина прекрасно. Всичко имаше, само с водата, но аз всичко друго толкова много ме хипнотизира. Бях влюбен в мястото и забравих за водата. И така гледах да е по-далече от хората, аз обичам хората въобще, направо те са ми толкова любими, но като цяло по-далече от селата, нали? И обаче в същото време търсих и ток, и вода, и да, интернет и така нататък, така че гледах мястото да е на около 5-600 метра или на около 1 км, максимум 2 от място, където има да, ток. Така. Открих го това място, беше края на есента. Да, края на есента и беше почти ноември месец беше. Да, края на ноември месец. И си казах, сега ноември месец да се мести човек е малко, така, малко шантаво, защото то вече е зима, но то като отвътре, като тива тази интуиция, тя просто ме водеше и се оставих на нея така да ми показва кое е правилно и кое е още по-правилно. И ноември месец се преместих там, оказа се, че има вода само на около 500 метра. За 2-3 дни си прокопах 500 метра, пуснах си той е тръба. Маркуч, който всъщност е не е толкова скъп, 44 стотинки е на метър, което означава, че дори ако сте на място, което е примерно на половин или дори на 1 км от вас има вода, примерно на вас ви трябват само за 1 км ще е малко повече, 400 лева ще ви трябва. Но това е, веднъж ще се прави тази инвестиция, което не е толкова много. Притока беше същото и там цената е същата. Ток има примерно около 600 метра от мен, 5-600 метра. Разбрах се с комшията, че му го плащам двойно, понеже аз, и, нали, за да се съгласите, стари хора, иначе малко такова. А пък аз си знам, че повече от... че разходите са ми супер малки, смисъл само за един интернет, което е някакви стотинки на месец или левчета и ти двойно не ми десеторно да му ги плащат, ти си щастлив. Другата опция беше да си купиш слънчев панел, който е няколко хиляди, като си направих изчислението, ще трябва няколко живота, за да мога да си го изплата, нали? Затова ти беше по-разумно да си прокарам някакъв кабел, да, кабел под земята. Сега като казвам, че съм копал 500 метра за вода и 500 метра за кабела, звучи супер много, но то става само за няколко дни. Ти не копаеш половин метър, примерно с лопатата, забиваш лопатата под някакъв ъгъл, повдигаш я, мушкаш кабела и така. И така кабела е на 10 сантиметра, примерно под земята. Или маркуч в случая. И става супер лесно, супер бързо, супер удобно, водата не замръзва. При мен водата не замръзва, защото тя всъщност идва от планините, от близо 2000 метра. Пак е някаква благословия, защото преди много-много години хората са прокарали 4 км, са я докарали всъщност до едно място. И аз вече от това място трябваше да се я докарам там, където съм аз. Сега идеята ми беше всъщност през цялото време да сътворя един рай, да заживея сред природата и да,
да покажа, не толкова да покажа, да дам примери на себе си, на останалите, за колко е ефтино всъщност, или то дори безплатно, човек може да живее сред природата. Не е толкова скъпо. Преди 3 години бях на първия семинар Дом за живеене. Те тогава ме поканиха да участваме ни приятели, но аз просто още не исках да видя за какво става въпрос. И имаше хора, които казваха колко е трудни живота в природата. Много, много трудно. Отвратително е направо 20 000 дадохме за един покрив на една... беше на една конюшна ли да направим и така нататък. И аз само с тях си казах, гледа тия хора. Мисля, те наистина са дали 20 000, но и минали се през този опит, но на хората от другата страна впечатлението много е трудно, не ходете на природата и така нататък. А на мен ми се щеше толкова смисъл да им покажа колко е лесно, защото то наистина е много лесно. Само че ти трябва първо този рай да го имаш вътре в себе си, за да го изградиш отвън, за да си в хармония с природата. Идеята ми беше с възможно най-малко средства да изградя всичкото това нещо и пак да си в някакъв не лукс, но да имаш ток, да имаш интернет. В тези времена интернета наистина много ни помага, защото ти можеш да се свързаш с хиляди, с милиони хора, да общуваш с тях и да четеш всичките тези книги. Прекрасно е просто, нали? Докато в миналото ти трябва да извървиш 1000 км, за да се видиш с някой и да си поговорите една вечер, сега можеш само да кликнеш и да почнеш да пишеш и да си общуваш с хора от другия край на света. Така че интернет е много хубаво нещо, стига да го използваш разумно. И така, в това място водата си прокарах, сега ограда трябваше да го оградя, защото усещаш, че има някакви животни, които ще дойдат и ще почнат да ядат градинките и така нататък. И разпитах за огради, казаха ми, еми то колко искаш да оградиш, то мястото беше, понеже цялото е гора, оградено от един хълм и цялото място около 20 декара. И си казвам, то около гората цялото ще го огради. Нали? Като си представях, нали, там ще засея жито, лимец и така нататък. И всъщност ако решиш да сложиш някаква ограда, която трябва да си я купиш, ще ми излизаше някакви много хиляди, десетки, 20 хиляди, които, нали, ако не се замислиш, ще ми трябва да ги дам, даваш 20 хиляди. Но осъзнах, че може много по-лесно, като си купиш неръждавейка тел, която не ръждасва всъщност, която е супер ефтина. Примерно за около 100 лева ми излезе, за да ги ограда тези, примерно 20 декара. И те слагаш тел, примерно на около 15-20 см. След което между тази тел вече можеш хращчета, трънки или да посадиш нещо. И то става някаква почти естествена ограда, нали? Която всъщност излиза супер ефтина. Сега телта не е много естествена, наистина, но в сравнение с другите огради излиза много по-ефтино. В смисъл 20 декара 100 лева, може да сметнете ако е нещо по-малко. Значи аз въобще идеята ми не беше да си правя родово имение и пък да е 10 декара. Идваха приятели при мен и казаха тук колко декара. Аз казвам, защо колко декара? А настъпиш, че трябва да са 10 декара. Казвам, това е неразумно, хора. Тя настъпиш 10 декара, ама там в Русия на полето, където ти трябва да засадиш 9 декара гора, примерно и 1 декар градинки. Нали? Ама аз като живея в гората, на мен не ми трябва 10 декара. Нали? Въобще така, другото, което е хората се преценят. С това трябва първо да си го купиш мястото. При мен го няма това нещо, защото знам аз, моето мислене е по-такова. Не мога аз да купя някакво място. Това място на кой е? Това място е на Бога и от него го купувам. И знам, че когато аз се отнасям към това място с любов, няма кой да дойде да ти го вземе. А пък дори някой да дойде да ти го вземе, няма да е случайно. Ти си си заслужил да ти го вземат. И така е беше и всичко хармония, любов, много хубаво. Докато в града вече имах. Майка ми искаше много да види това място на кой е и така нататък, нали? И отишла е питала в съвет, казали... Това място е не общинско, е това място, ако иска да си го вземе, нали, под наем, е левче декара на година. Така че, да, аз, тя за нея има успокоение, дори не аз, тя отиде си го плати на нея има свой, както да е. Но е левче декар на година да си вземете едно такова място в гората, взимате си го за 10 години, за 10 години това място е ваше. Но разбира се, може да дадете, примерно, риси колко хиляди да си го купите, както решите за по-добре. Но най-ефтиният вариант е левче на декар, нали? За 10 лева ви имате цял баир. Нали? Не знам какво ще го правите цял баир. Аз от тия 20 декара живея на 5 квадрата и съм и много съм. Карамата е супер. Заградил съм го. Заградил го, защото кончетата идваха и ми правиха напрекъснато подаръци. Ядеха дръвчетата, аз когато отидох есента, засадих фиданки, около 50 на дръвчета, те всички се хванаха. Научих си урока, понеже тръгнах да помагам на селяните, които са недалечната махала.
оттам те, едните, ти на едните помагаш, другите те мразят супер много, защото помагаш на тия, които нямат, а те искат едните да имат повече и ти като помагаш на другите, всички имат много и не е хубаво, не е въобще. И осъзнах, че трябва да се така много да се стоя на хълмчето. Идваха първата година много, после хванах цаката как да ни идват, аз си ходя гол там по пъря и те като първата година ги идват и си слагам нещо да не ги притеснявам, нали? И после вече разбрах, че като съм гол, те идват, свалят носа на гол, такива много не гледат, правят му вече за 2-3 минути и си отиват и от тогава една-две години не е идвал човек при първата година. Супер готино е да знаете, това работи винаги. Някой път да отиче. Да, не, може. Но това е начин. Не е само това начин, всъщност всичко е мислите. Аз допреди това си мисля за тези хора как да им помогна и така нататък и те затова идваха, защото аз ги виках с мисли. След това спрях да мисля за тях и те затова не идваха, не е толкова, че съм гол. А може да съм малко страшен, като съм гол, така че може за това. Не знам, трябва да питате комшиите, защо, но като аз лично не съм питал. И тъй. Те му обичаха много, защото аз си поддържах цялата водна система, те примерно са на по една пенсия. Но едните му обичаха, другите не ме обичаха, защото помагах на едните и махах, спираха ми водата, махна ми ръкучите. Без въобще да знаеш кой е, те такива всички те обичат, ама отстрани за тебе правят или нещо да стане. И хванах се, за един-два месеца имах цялото в документ и се хванах. Направих градини, парни 25 метра, туалетни, бани. Дойде ми вдъхновението, че трябва да живея, да спа поне на върха на едни борчета и си направих и легло на 13-15 метра на върховете на едни борчета и там се качвах да си спа. Хората казват, как ама целогодишно ли, не е ли студено? Ми не е студено, аз не бях кален до преди това, ама не знам, е така, не ми беше студено. Минус 15 е по принцип зимата и в спален чувал, разбира се, не съм... Да. Точно така. И то е открито горе това, което е само покрито с някаква материя, за да не ме вали дъжд, примерно, но отпред е цялото открито. Даже може би ще ви покажа едни снимки и ще те правя разказ по снимки. Добре, това е първата година. Ох, исках да си направя градина, исках много цветя, хиляди цветя да засада. Отидох, взех си лалета, засадих ги, те всичките се родиха толкова шантави, толкова красиви, те са някакви планети въобще. И си направих някаква кръгла градинка, това го градих заради кучето. Нали? Имах си животинки, взех си едно малко кученце, едно котенце, гледах, че те насекъде ходят по мене и това, което правя аз, те правиха обратното. Закопваш нещо, те го изкопват, беше много хубаво и затова реших, че трябва да се огражда, което разбира се е по принцип не е много разумно. И така, направих си някаква градинка на формата на слънчице, засадих ги лалетата и те после такива чудеса се случиха с тях. Така, ето го мястото, това беше цялото място със страни, аз го почистих и то стана по-такова. Това е караваната отзад, която е около 7 метра, това отпред е шатричка, която си върви към караваната, другото в дясно е някаква шатричка, в която си слагам примерно някакви багажи. Това е кученцето, казва се Слънчо. Сега ги да по-напред. Само видим. Това са дръвчета, които си засадих. В момента е различно, защото около тях изкопах едно езеро. Да, една-две години си копах езеро, хората ма на ръка ли го копае. На ръка го копах, после ще стигнем и до езерото. Направих му това къщичка на кученцето, само защото така и не влезе трета година в тая къщичка. И тя си остана просто къщичка. Това са градинките, това е тук от борчето, където стол там направих някакви снимки. Тук съм си сложил такива, за да може да се качваш някакво плат, нали? Да може, защото усещах, че ако се качвам всяка нощ на този борт, то ще му наръна клончетата, защото ти стъпваш по него. И затова му сложих такива чудеса. Това е банята, което е това чудо. Докато живее в гората на първото място, едни крави идваха, това беше палатка и я беха направили на парцали. В случая аз използвах тези парцали, за да си направя баня. Много е лесно, слагаш така, после ще стигнем за да обясня как се случва. Това тук е туалетната, която просто, пак смисъл всичко е с материали, които са или левчета, или стотинки, или каквото имаш подръчни средства като цяло. Това е къщата, която е на борчето, то е само легло, пак казвам. Не е цяла къща. Тогава имах някакъв розов плат и не го използвах. Сега вече го няма, сложих найлон, за да мога да гледам звездите, небето и какво ли не.
Това е банята, това е лунчо, той код тук е тук. Това е да. А, банята, да, това. Да, малко лудо, качих 30 тона камъни от ръката, която е на около 5 км. На този бир нямаше камъни. И аз реших, че трябва да има камъни. И това е, да, банята наистина, смисъл, аз вътре първи път, като се изкъпах, беше такава енергия, не знам как издържах. То е първо, защото си нали, камъни от ръката и така нататък. Сложих си дужде, като градските душове, защото нямаше как да го измисля, че душа малко. Слънчев бойлер, това е от караваната. В караваната е хубаво да живее човек, защото все едно си на открито. Прозорците са толкова голями, въпреки че е неразумно. Това е най-бързият начин да се изнесете в природата, ако решите, и може би един от най-евтините, защото за около 1000-2000 лева може да си вземете някаква каравана и отивате където желаете. Но тя е цялата алумини, така че не е толкова разумно. Ето, исках целият баир да изглежда с много камъни, да ги ограда, и това беше есента. Така. От тогава, месец по-късно, два вечер след пролета, тия камъни вече не се виждат. Трета година тези камъни изчезнаха, понеже всичко е трева и така нататък. И язък за тия 30 тона камъни. Да знаете, просто този опит така евентуално. Това са лалетата, те наистина са магични, а караваната изрисува цялата да е в зелено в тревички и листя, което става супер бързо. По принцип, слагаш листото, пръскаш един шпрей. Така, това са дръвчетата преди да ви сте, само че защо ги давам саксините? Добре. А пак банята. Мъха е много хубаво нещо, може да го събирате навсякъде, но от опит ви казвам, че мъха живее само на сянка. Ако го сложите на място, където е сянка, не му трябва и влага, той ще си е зелен, вечно зелен, обаче ако е на слънце, изсъхва. Просто пожълтява, става златист. В банята си е още зелен. Това до банята е туалетната, а това, което е цялото в мъх, е бойлер, който и той е на ток. Когато няма слънце, примерно, използвам това бойлерче, което е на ток. Това е пак банята вътре. Това е ясно. Да, джакузи. Ох, това беше едно от първите. Значи, първият път, когато отидох в гората, ми отне около 2-3 седмици да си направя джакузи. Какво ще рече? Исках просто да имам топло изворче. Минерална вода, но минерална вода няма. Затова реших, че трябва да си я топля водата. Водата идва от Балкана. Направих си една печка, си заварих, в която влиза студената вода, в печката паля огън и от печката излиза врява вода. Тази врява вода влиза в едно нещо, което е като джакузи. В гората бях неразумен и ми отне супер много време да го направя. После вече на второто място след опит ми отне 2-3 дни, за да го направя това нещо. Е, сега ще стигнем. Да, исках и много да съда цветя. Много цветя. И затова взех лалета, парника, който го направих, половината го засадих със сигурно над 400-500 вида семена си купих от интернета на цветя. Хората, разбира се, си ми мислиха за много изтрещял, защото да седиш цветя в цял парник, нали, вместо зеленчуци и така нататък, ми идваше много. За те от всякъде, много са причините, които ми мислиха за. Така, чакай само по-набързо. Да, лятото беше супер топло и затова трябваше да си направя сенник. Това отгоре е сенник. Ших си сенник, който беше стои няколко квадрата. След време разбрах, че това не е много разумно, защото той ще изкара една-две години и след това си заминава. Така че сянката трябва да е от дръвчета, лозичка или нещо друго. Като цяло, всеко едно нещо, което не е от природата, то си отива, то не е вечно. Примерно, исках всичко да свети, целия рай да свети и му вкарах няколко хиляди такива малки диодчета, всички дървета светеха, цветове. Така, минаха две години, слънцето изгоря кабелите, сега в момента светят половината, въобще вече не ги пускам, защото ми е тъжно, в смисъл въобще. Така че това пак е един неуспешен експеримент, така да се каже. Това е джакузито, така да се каже, много лесно, купаете, слагате земята отстрани, взимате един винил, винил ще рече това, което е на билбордовете, слагате го, тук съм го изрисувал пак, за да не е бял, което изрисуването става много бързо, просто с едни шпречета слагате листя. Къде е печката? Това е езерото, което купаех, малко ми се осложниха нещата, защото то беше цялото скала отдолу, пък най-накрая отдолу имаше една отворена пещера и супер, казваме, това е идеално, аз знаех, че така ще стане. И исках и да има островче в средата, което да е във формата на сърце, така че най-сложно беше да направя островче. Продължаваме напред. Така, къде от другите по-съществени неща. Да, един ден ми хрумна идеята, че искам да кача, да си направя пентаграм. Да го кача на върха на един бор, а този бор да го кача на върха на друг бор.
И ето какво се получи. Хората казаха как с хеликоптер ли го качи. Наистина не мога да кажа как го качих или ако кажа няма да ви звучи реално, затова ще си замълча. Това е бора тук, на който спа, и върху този бор, който е 20 метра, има още 15 метра и върху тях има една звезда, която от слънцето се захранва и си свети и така, и така нататък. Както и де, нали? Такива идеи, колкото щеш, в смисъл седиш си, понеже това е каквото правиш природа, хрумва ти нещо да твориш, ти отиваш и твориш. Всякакви луди идеи, а сателитната чиния, тя е цялата смъх, но това в принцип е сателитна чиния. Идеята е, не гледам телевизия, но идеята е, ако вземеш флашка на МТЛ или на каквото идея, слагаш го в средата на тая чиния, не я насочваш към някой град и така имаш по-добър обхват. Идеята, да знаеш, просто така ми дойде, случи се. Сега продължаваме малко пред. Имаше и други кученца, които идваха, понеже никой в съседната махала не си храни животинките и те милите. Това е, тук вече слагах това, за да го направя с ръчице, трябваше да правя дървена конструкция. Казвам, ле-ле. Това е джакузи, той е тук отстрани, чакайте да видя печката да покажа на някой, ако реши да си прави. Значи той идеята е много хубава, защото взимаш студената вода, тя минава през ето тази печка, ето там се вижда една пирамидна печка. Влиза в нея, палиш си вода, палиш си огъня, той ти топли водата, водата ти влиза вътре, слагаш много билки, след което нали, махаш, слагаш ги в парцал и то става един огромен чайник. Може да не е билки, може да сложиш, аз си правя кафе от жилади. Влизаш, после кожата ти е друго същество си по принцип. Хора, които идваха от градовете, те ги вкарваш, те цяла нощ не искат да излезеш, защото ти си лежиш топлата вода, гледаш си звездите. Но като цяло аз това нещо съм си го пълнил и съм се глезил само няколко пъти, броят се на ръце, просто защото не. Неразумно ми се вижда аз да паля печка, да изразходвам дърва само за себе си. Прекалено е хубаво да е само за мен, така да се каже. И повечето време си стои празно. Но ако са повече хора, ако живеят там, нали, е много разумно. Аз като идват приятели, тогава го пълна, за да споделяме радостта. Това са някакви други приятелчета. Първата година грешката ми беше следната, не знам дали е грешка. Направих много градини. Много градини, избих се от работа. Всичко роди и изядох само 1% от него, другото си остана на градината. Не правете тази грешка, сериозно. Това въобще не го бях преценил. Това е парника, който е 25 метра. Той може да нахрани няколко села по принцип. Ако са такива като мене хората, де. Но и това е много хубав урок. Това са кедърчета. Тогава се вдъхнових от Анастасия, взех си семенца и се отглеждах кедърчета и са някакви много невероятни как се раждат. Това са градините, тук вече картофи или какво ли не. Всичко пробвах да седа, преди това не съм имал опит. Какво? Слагаш семенце под земята, то си тръгва, всичко е прекрасно, елементарно е да знаете. Дъжда го полива, всичко е много хубаво, ражда и ядеш. Садиш 2 дни в годината, ядеш 300 и колко дни. Това е мой опит. Не знам, всеки да отиде да пробва. Само че аз съм, да, се храна малко по-скромно, смисъл постно, така да се каже, не използвам животински. Такова, затова нямам и кокошки и други животинки, защото мислех да си взема кокошки, защото казаха хубаво и било за земята, хода, тровкат, копаят. Но реших, че няма нужда смисъл. Да. Това е пак кедърчето, много красиво, както това растение. Добре, това са градините. Те снимките супер много. Дини и пъпиш и всичко. Хората казват, ма как 900 метра, как се ражда всичко? Ми ражда се. И аз наблюдавам, че като имаш някакви чувства към тези неща, към тези растения, те са живи, наистина. Ако имаш любов, те просто се раждат, независимо какво. Всичко зависи от чувствата към тях. Първата година имах много любов към малетата, всички се родиха такива чудеса, такива. Много снимки са наистина. Ако някой желая, това бяха доматите. Ако някой желая, може да влезе в интернета и да ги разгледа, да види всъщност колко е лесно. Това съм го направил аз. Всичко това, което го виждате, с бани, с туалетни, с къща на дърво, с какво ли не. Това нещо се случи за около месец и половина-два. Аз като се вдъхнул и работя малко повече ден, но не съм сам всъщност там. Чат пат идват приятели. От началото идваха доста често, някои оставаха за малко повече време. Но и в началото канех абсолютно всички. Елате да видите колко хубаво. Представя си, че ще се събереме повече така сродни хора. Но с течение на времето осъзнах, че всъщност нещата не са толкова прости и че човек, за да
за да е готово да живее в природата, той трябва първо да се извървял пътя в, в града. Наистина, трябва да си смирен. Наистина да си смирен, като те ударат от едната страна, да обръщаш другата и не просто да го знаеш, ами да ходиш някъде и да си търсиш някой да те удари. В смисъл да не на някой да търсиш, ами наистина да... да... Аз винаги си мисля да ми е трудно, защото лесно на мен не ми е интересно и като си искам да ми е трудно, наистина смисъл, много често се сблъсквам с такива ситуации, но знам, че това ме прави по-силен. Значи, не знам, да живееш на село някак си малко по-различно, понеже аз съм живял и на село, имаме къща на село. От това, което е да живееш така в природата, да отидеш на едно диво място и идеята е да запазиш колкото си може от природата. Аз, докато съм там, не съм откъснал нито едно дърво или растение, понеже смисъл виждам колко е жива природата, колко е живо всяко едно нещо. Още в началото, като си направих къщичката на дървото, започнах да се моля да се свържа с животните, да ме приемат като свои, да дойдат катерички птички. И то природата веднага ги чу тези неща. Веднага дойде една птичка, кацна вътре да ми покаже, че всичко е чуто. Няма и месец по-късно, се нанесоха и катеричките. Беше много хубаво от начало. Спаси, не знам, нещо се катери по мен и видях, че са катерички. Беха една-две в началото, после бяха 7-8, че се бяха родили с едната семейство. Сега е втора-трета година, сигурно ще ме изгонят от двора. Много е приятно, защото то двора, леглото е направено, има шума листя и те всъщност живеят под мен, под гърба ми. И ти ги усещаш цяла нощ как ходят, нали? Втората година вече се сближиха малко повече и... Усещам, почеха да ме лижат всъщност. Това е нещо. А те едни малки грабави езичета, като коте, ако някой го е лизал коте. И първи момент не знае какво нещо, по гърба някаква енергия се стича, казвам, леле, какво стана. А не мърдам, защото знам, че някои животинчи. Там идеята при контакта с дивите животни човек трябва да е много внимателен, много, много фин, много... без никакви резки движения. И за тези същества започваха и така съвсем фино. Пръстите на краката, между всеки пръщите те облизва, излизва направо, там тръгва нагоре по какъв и са много разумни, стигат по пижамата. Облиза под пижамата и стига малко над коляното и знае, че трябва да се върне, защото ти търпиш, ама докъде ще изтърпиш. Два пъти са ме гризвали по пръщите и затова знам, че е опасно. То не е опасно, те много леко гризват така просто. Но контакта с дивата природа, не знам, това ти дава супер много. Разширява ти, не знам, съзнанието сякаш. Толкова много информация ти идва изведнъж от всякъде, когато направиш тази връзка с природата, но докато не приложиш тази информация, тя е просто информация. Някои хора просто я четат тази информация и пак имат. Нали? Идеята е да се приложи тази информация. Как може наистина до безкрай да се говори за въобще за живота в природата, за какво ли не, за всичката тази информация, но ние според мен сме дошли тук не за да знаем много, а за да го приложим, за да приложим това, което знаем. Осъзнах след време, много хора идваха, но гледах, че те искаха да вкарат малко сякаш града, да го докарат в природата. Докато аз там не съм сложил бетон, не съм слагал някакви такива, нали, неща, които не са много естествени. А пък природата е толкова разумна, то направо толкова пъти ми прави подаръци, които така се разчувстват. Примерно, понеже не бях рязал дърво или така нататък, прибирам се веднъж след една почивка, някъде ходих за една-две седмици и гледам, че 4-5 бора, точно до бора, на който спъп именно, са изсъхнали. Мисля, те са огромни борове. Те просто бяха, кората им беше паднала, някакви червичите ги бяха изяли, просто за да мога изсъхнали, да мога да се ги държа и да мога да се отоплявам зимата. Мен, понеже ми беше жал да се отоплявам на дърва и си купувам въглища, защото то пък е много по-удобно. В тая каравана, като си запалиш печката, 3 дни не пипаш нито печка, нито нищо. Тя въглищата те държат топлината. Защото през деня съм си в караваната, нощно време просто спа на дървото. Енергията горе, не знам, неописуемо е. Просто като се качиш... студено е, обаче не, всъщност на мен не ми е студено. Отвън е студено, обаче после разбрах, че самата корона всъщност на дървото те топли. Бора излъчва на 8 или на 16 метра от него нещо такова пишеше. Естествени антибиотици. Така че осъзнах всъщност, аз явно през цялото време съм се бил другирал от тези антибиотици и затова не те лови на снимки и така нататък и може да се спиш на щитите.
идваха много същества, много приятелчета, но като казвам, те се опитваха някак, виждам, че просто идваха с идеята за града и сякаш се едно да останат градското там и всяко същество, което идваше сякаш, в смисъл тези, които не бяха готови да заживеят сред природата, вкарваха малко по малко въобще тази нечистота. В смисъл, те идваха с нечистотата и си отиваха. Аз не мога никой да му кажа кога да стоите, на мен са ми добре дошли винаги. Но природата работи толкова съвършено, че тя си им казва, че как трябва да си ходите. Просто идва момента, в която тя си ги взима и си тръгват хората. Много искат, отивам, тук ще живея много хубаво и следващия момент ти усещаш, че те не са готови и обаче природата си върши цялата тази работа. Всъщност да се погрижи за това нещо за тях. Осъзнах всъщност защо хората не са толкова готови да живеят сред, така да се каже, сред дивата природа, защото първо ти трябва да го имаш наистина това смирение, което в града най-бързо се осъзнава, се прилага. Защото в града има толкова много хора около нас, с които общуваме и само по този начин ти можеш да проявиш и да осъзнаеш смирението. Когато общуваш с хората, когато си учиш всичките тези уроци, някой идва и те обира и ти си благодарен, че са те откраднали, защото са ти взели нещо, което ти доброволно не си дал. Когато вече започнеш да виждаш цялата тази картина, че нищо не е случайно и разбираш кое и защо се случва, просто всичко е толкова красиво, развиваш едно вътрешно ясновидство, което не е някой да ти говори, да чуваш някакви гласове. Благодаря, че не чувам някакви гласове. Не виждаш никакви същества, нали, които са извън така. Но ти ги усещаш, примерно. Ти ги усещаш, усещаш присъствието им, усещаш мислите им, усещаш всичко. Това е за мен, това е ясновидство. И природата супер много ми помогна да развия тази интуиция в мен. Това е ясновидство, което ти казва кое, къде, усещаш кое, как ще се случи, ако така го направиш и така нататък. И осъзнах, че ние сме тук всъщност, за да развием и да приложим добродетелите си. Колкото се може повече добродетели, да ги усъвършенстваме и да ги прилагаме. Пак идеята ми, защо живеех толкова време сред гората, е да покажа на хората колко лесно могат да отидат, да се творят много неща. Тук, понеже няма да ми стигне времето и няма как да ви обясня за кое как се творяват, то са хиляди идеи в мен, неща, които съм приложил, но просто може би ще някой друг път или ще прочетете или нещо такова. И на около 5 минути добре. И започнах да се замислям. На мен ми е супер приятно да живея в природата. Всичко е толкова лесно, както каза, храна, колкото искаш, вода, ток, интернет, въобще. Райско е. Идват прекрасни хора горе, идваха сега напоследък, по-рядко идват. Прекрасни същества, ние имаме тези споделени, напълно споделено това, което казва Калян, и при мен се случваше в началото, не бяха, нали, толкова постоянно, нали, така, идващите, но през седмица, примерно, идваха по няколко човека. Което е прекрасно, но съзнах, аз знаех, че трябва да слеза в градовете, защото мисля да има, да го има това нещо, защото това, което съм научил горе, трябва да се сподели сред хората. Аз споделях през всичките тези години нещата си в интернета, но повече съм работил индивидуално, понеже е много трудно да обясняваш сега. Примерно вие сте всички тук, но всеки един от вас, аз виждам, че е с различно мислене, различно ниво на съзнание и разбира думите по различен начин. И когато трябва на всички ви да говоря смисъл, трябва да говоря някакви общи неща, за да ме разберете. Не мога индивидуално да се насоча на някой, за да ме разбере на 100% и да му обясна да влезе по-надълбоко в тази картинка. Осъзнах, че в смисъл да помогнеш на 50, на 100, на 1000 човека е нещо прекрасно, но лично аз за себе си усещам, че душата ми има нужда да работи върху по-грандиозни неща, върху по-големи промени, така да се каже. И една от идеите, които миналата година, така те от много години живеят в мен, е хляба да бъде безплатен. Започнахме с родни същества да отвеждаме нимец и да го споделяме с всички същества, които, нали, желаят да правят житния режим. След това видях, че ние с този нимец много хубаво, но не можем да нахраним на целия свят. Или ще отнеме много години, докато се събудят хората и започнат да го правят това нещо. И знаех, че трябва да е нещо по-грандиозно. Трябва да се промени цялата система, цялата политика, начина по който работи всичко това нещо. Аз цял живот съм си казал, аз съм извън политиката, това са глупости, това политика, но живота ми е толкова ясен. Това политиката са глупости. След време осъзнах, че всъщност ние всички сме отговорни за политиката, ние сме отговорни за всичко това нещо, което се случва около нас, начина по който ни управляват тези политици, защото
те непрекъснато ние им плащаме за абсолютно, почти за абсолютно всичко. И това те как използват тези разходи всъщност зависи от нас, понеже ние трябва да им кажем как да се използват тези неща. След което се роди една прекрасна идея, един прекрасен проект, който се казва Безусловен базов доход, върху който аз се концентрирах последните, може би, 5-6 месеца съм се всеотдал. Идея, в която аз повярвах, че тя може да промени наистина много, така да се каже, света и да помогне предим, особено на духовните хора. Какво ще рече безусловен базов доход? Това ще рече, че всеки един от нас, безусловие, навършил пълнолетие, безусловно дали работи, каква раса и така нататък, ще получава всеки месец един доход. Този доход си зависи от всички нас, защото това ще са парите, които са от ДДС и акцизи, които ни взимат непрекъснато от каквото и да си купим. Тези пари вече ще се връщат при нас. Едно приятелче бе разработил такъв проект, самия проект безусловен базов доход. В момента, в който го прочетох този проект, аз чета с душата и осъзнавам, че това е нещо, което е нещо прекрасно, нещо, за което мога да се всеотдам. И от тогава работим върху разпространението на тази идея. Това е един проект, в който е доказал... Това за духовните хора и всичките тези, които искат да отидат в природата и да живеят един какъвто и да е живот. Това е нещо прекрасно, защото всеки месец те ще получават този доход. В случая той може да е около 200 лева. Толкова ни взимат, че да ни връщат по 200 лева на човек на месец. След 2-3 години това нещо ако стане, аз виждам как тази сума ще се отруи дори повече. Самия проект е обаче около 5-16 странички и въобще не може да бъде обяснен с няколко думи. Тези, които желаят да се запознаят с това нещо, евентуално могат да се свържат после с мен или ние направихме едни книжки, в които сме описали самия проект. И който желая може да получи книжка, ако евентуално не му харесва книжката или идеята, може да я върне, за да я дадем на някой друг, понеже ние си, така да се каже, доброволци са тези, които спонсорираме книжките и ги даряваме. Добре, някой да ми каже кога да спра, защото мога да продължавам с дни. Аз само искам да попитам нещо, което много ме вълнува за безусловния базов доход. И много ми иска да го подкрепя някакъв този проект. И робих и търсих кого да намера, кого да подкрепя и какво да направим реално. Аз не обичам само да подписвам петиции, макар че подписвам по 5-6 всеки Божи ден. За всички възможни петиции, които да подписвам, се включвам. Но ми стига. Искам това нещо да не е след 3 години. До година. И това може да се случи. Много хора искат да се случи, обаче вие не ни давате шанс да ви помогнем. Значи, напротив, ние даваме шанс. Ние сме всички ние. Аз вас лично, като видях още преди 2 часа и знаех за какво имаме с вас, за безусловния базов доход, знаех, че точно вие ще се отправите за това нещо. Темата е много широка и за да не отнемам времето на всички, смисъл това е нещо лично, което ще кажа. Направили сме сайт, който е bbd.bg, в който сме споделили тази идея. В момента и тези книжки, които принтираме, направихме и сметка, в която всеки, който желая, примерно, може да дари нещо и с това дарение ние купуваме книжки, за да можем да разпространим идеята, примерно. Това е начинът, по който всеки може да помогне. Другото е, добре дошли са хората с нас, ние всеки ден ходим на протестите тук в София, държиме си съвсем тихичко и скромничко по мирен начин на плакатчетата и когато има някой заинтересован, идва, споделяме му за идеята. Пак това е един голям проект, който е одобрен от финансисти и икономисти. На много хора ми звучи прекалено хубаво, за да стане това нещо. Но то ще стане, защото в днешно време хората са безработни и тази безработица няма да изчезне. Защото просто, пак тук се вкарвам в някакви теми, които ще отнемат толкова дълго време часове, но до преди години хиляди хора трябваше да обработват една нива с лимец от 100 декара. В момента е само един комбайн и един човек. Необходими беха хиляди хора, за да работят в телекомуникациите, нали? В момента един компютър върши цялата тази работа. Няма как да не сме безработни, защото техниката е толкова съвършена вече, че само че идеята е в момента един човек, който има, контролира или държи тази техника, той получава милиони, милиарди, останалите, примерно, вече живеят, така да се каже, бедно или въобще и са в липса, нали? Защото нямат работа. Това нещо трябва някак си леко да се промени и според мен безусловния базов доход е едно много добро решение за това нещо. Така. Елементарно, лесно, нищо сложно няма. А вие сте прочели проекта, предполагам. Чудесно, много се радвам. Много ясно, само не знам как да дадем гласа. Ами да, допълнително ще се срещнем с вас и ще говорим. Чудесно, много се радвам. И това е, пак казвам, прекъснете ме, защото най-важното нещо е... Пак за природата, ако някой има нужда въобще
от съвети за каквото и да е как да заживее супер лесно, всичко е толкова ефтино, може да стане. В смисъл за всичко това нещо, което съм го сътворил, съм дал няколко стотин лева до 1000, нали? Защото примерно по-скъпо беше на тия 25 метра парник да му взема най-малко 200 и няколко лева. Примерно 200 лева за маркуч за вода, 200 лева за тока и това е. Ти вече си. Това са, в смисъл, всичко останало е, са някакви елементарни материали, които си ги взимаш от природата и са толкова естествени. Това е начинът всъщност ти да изградиш най-бързо един чист език, една комуникация с природата, ти да се свържиш с живата природа. Аз спомня един следобед сега погледнал на това дърво, на което спа и се разплаках, защото осъзнах как всичките тези тревички, те са милиарди, нали? Ние всеки път ги подминаваме, ходиме някъде, а те всичките са живи и живеят и ни гледат непрекъснато и искат ние да им обърнем внимание, само да им се усмихнем. В момента, в който ти им се усмихнеш, те ти дават толкова много любов, такава енергия ти дават, така ти изпълват тревички, цветя, дървета, да отидеш да го погариш това нещо. Аз от 5-6 години го практикувам, хода, прегръщам дърветата, не ме интересува кой какво си мисли, но това е толкова жива тази връзка. Ти изграждаш по най-бързия начин едно ясновидство и пак казвам едно чисто ясновидство. Нали, много хора искат, искаме да виждаме аурите на хората, искам да виждам цветовете. Добре, като виждаш цветовете, ето Калянчо е зелен и какво? И зелен е, вече виждаш малко повече цветове. И искам да знам кой съм предишен живот. Добре, нали, ето тук Свети Петър е сред нас примерно. И ти си, примерно, ти си Свети Петър и... И какво? Не, бил си някога. Преди, бери си колко хиляди години ти си бил Петър или Йоан или който де. Това какво ти помага днес? Ако ти кажем, примерно, ти кой си бил едно време. Напротив, не ти помага. Ти, с извинение, ти си бил някога или си кой светия, сега можеш да дойдеш и да се оакаш от всякъде. Оакаш е дума, дето и бебетата я знаят, нали? Извинявам се, ако някого за тебе тази дума, но това не е толкова важно, както казвате, миналото. Миналото е прекрасно нещо, но по-важно е настоящето и още по-важно е не да разберем кои сме сега, а да разберем кои искаме да бъдем. Това са... Оплитам се пак, защото в главата ми е пълно с толкова много информация и сега се опитам да се свържа с хора тук и да се докосвам до това кой от какво има нужда да чуе. Обаче той един има нужда от това да чуе, друг има нужда от това да чуе и тото оплитам всякъде, времето тече. Време има. Некой като каже време няма, това скоро го съзнах, ти няма да имаш време. Вселената те чува и си казва, а това казва, че няма време, не му давайте време, нали? Време има за всичко, нали? Това е малко пак тук, словото е много важно. Всички ние наистина сме магиосници. Според мен и с всяка една дума, като кажем, ние сме богове, нашето слово е толкова силно, ние творим със словото си. Тези неща, които аз ви казвам, някои от вас ще ги усетят силни и не защото не сте прочели тази информация, аз нищо ново не ви казвам. Просто защото когато си изживял нещо и после го разказваш, ти разказваш, самото изживяване ги докосва. Осъзнава, че това е истината, че това не е някой чел някаква книга и ти разказва за нея, което пак е много хубаво. Всичко е много хубаво, живота е много хубаво. Нали? Но за да изградиш този рай в себе си, ти трябва да приемеш всички хора, да разбереш, че ти си, те са част от тебе. Това е най-красивото, като видиш един човек, да видиш себе си в него. Защото ти си бил такъв или ще бъдеш. Веднъж постигнеш ли го това нещо, ти вече навсякъде ще си в хармония. За мен в момента живота в природата е прекрасен, но и живота в града е прекрасен. Не ми пречи да съм тук, да съм сред тия стени и енергии. Да, по принцип не е толкова силно усещането. Но другото хората трябва да имат на предвид, хората искат, нали, хубави енергийни къщи. Аз имах идея от толкова много години как да се направят тия къщи, стъклени и всичко да виждаш и после осъзнах защо не ми се дава да го направя, защото хората не са готови. Те ще влязат в един такъв дом, ще живеят и ще имат прекалено много енергия. Значи по-голям проблем е да имаш много енергия, отколкото да нямаш енергия. Защото когато имаш много енергия, това е много опасно за теб. Ако не знаеш как да я използваш и как да я трансформираш тази енергия и в какво да я насочиш, живейки в един такъв дом, виделейки или каквото и да е, ти трябва да си стигнал вече това ниво на съзнание да живееш в такъв дом.